Dove? Lo vedremo. Етикет няма. Да. Мисля, че е прибрано, заваленко е. Да. Но не е много, нали? Да. Ето ги така леко е така засапано, не знам дали да ги видим. Обръщам го обратно, по същия начин. Да. Това е завалено предишно, като малко бръсно. Да. Сега има по-хубаво на белче. Моля. Ето етикета е хубав. Да. Обаче. Много завален мишлите. Ръкави. Да. Да ги опъваме да ги смешаме. Да. И тук също. Предна част. Значи ако беше, не е дупкани. Просто е завалено. Заради етикета и заради това, че е ново. Да. Като модел го слагам. Иначе ако беше старо с такива големи забележки. Да, да. От това там. Да. И заре по същия начин на всякъде. Да. То малко така трябва да направим. Знам дали това ще камерата. Още един стар модел. Не лечи. Леко е деформирано тук, но като цяло е по-изчистен. Няма много големи завали, но просто е стар модел. Етикета моето е накъсен, стар. Това е перфектното второ между другото. Стар, честно. Да. Ето е. Още един. Ето това сега също е стар модел. Доста. Стар модел. Но като цяло има леки завалвания, но много леки. Значи сега самата материя е такава, просто е чист. Да. Ако беше с по-големи дефекти, нямаше да го пусна. Но като цяло е чист. Да. Нещо, че е стар, затова се влиза тук. Да. Има завалвания, естествено. Ето още един. Това сега е по-мал моделче. Но ето тук. Има мишито. Да. И директно се отива втората, друг за грешки, дори да няма. Да. Това там. Но го оставям заради модела, сега някой може да го хареса все пак. И е добро състояние, не е толкова завален. Ето едно друго. Това е с повече забележки, но понеже е мушко, съм го оставила. Да, къде са забележките сега, да видя? Мушниците. Да. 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 И другата страна. Да. Останили са. Но го оставя като второ, за да... Да. Понеже е мушко, мушките по-рядко. Значи като цяло ката моето, ще вътре ката. Значи етикета е добър, но много забележки. Да. Да. Тук имаме още един мъжки. Който е завален. Да, на стар модел. Тук само няма някакви специфични неща. Той е просто старчик. Да. Не добре. Нещо друго? Какво беше сега? Поларите може да се спомена. Да, защото там не ги довърши.